Здравейте, момичета! Представям ви уникално красива и луксозна LED лампа с диаманти. Монтаж е много лесен. Pretty Zone LED Lamp Moon просто трябва да навиете краката в основата с отвертка, да свържете захранването и лампата е готова за употреба. Не са необходими инструменти, които прави инсталирането и примахването лесно. Лампата за ногти тип полумесец е снабдена с 300 LED перли, осигуряващи ултраярка светлина за подобряване на видимостта на най-малките детайли в маникюрната работа. Яркото осветление предпазва очите, правейки я удобна и незаслепяваща. Удобна настройка. Има два въртящи се бутона от едната страна на технологията за пирони с лунна лампа за регулиране на цветовата температура и яркостта. Можете лесно да настроите перфектната светлина за вашите нужди. Лампата тип половин луна е подходяща не само за професионални маникюристи, но също така може да се използва за мигли, татуировки, занаяти, ръчно изработени направи си сам, ремонт на прецизни инструменти и така нататък, като идеално отговаря на вашите специфични нужди.